Здравейте, аз съм Крум и днес ще ви представя една северна европейска държава, известна с красивата си природа, високия стандарт на живот, музиката и древните си традиции. Това е Швеция. Швеция се намира в Северна Европа и заема източната част на Скандинавския полуостров. На запад граничи с Норвегия, а на изток с Финландия. На юг и изток има излаз на Балтийско море. По площ Швеция е една от най-големите държави в Европа. Тя е голяма близо 450 000 квадратни километра. В природата си Швеция е известна с изключително богато разнообразие. Над 60% от територията й е покрита с гори, а в страната има над 100 000 езера. На север климатът е субполярен, а на юг умерен. Тези природни условия оказват силно влияние върху стопанското развитие, особено в горската промишленост, водната енергетика и, разбира се, екологичните технологии. В Швеция живеят около 10,5 милиона души. Гъстотата на населението е ниска, като повечето хора живеят в големите градове в южната част на страната. Основната религия е протестантското християнство. Шведската култура се отличава с уважение към личното пространство, природата и равенството между хората. Държавното устройство на страната е конституционна монархия. Тя е държава с държавен глава крал, но реалната власт се упражнява от парламента и правителството. Страната има дългогодишни демократични традиции и добре развита социална система. Швеция има силно развита икономика и стопанство. Най-развити са индустрията, високите технологии, енергетиката и услугите. Страната е дом на световно известни компании като Икеа, Volvo, Ericsson и... Извинявай, какво казваше? Просто слушам една песен в Spotify и затова не те чух. Столицата на Швеция е Стокхолм. Тя е разположена върху множество острови. Други по-големи важни градове са Гьотеборг, където се намира едно от най-големите им пристанища, и Малмио, който е модерен град в южната част на страната. А сега е време да преминем към истински интересната част – любопитните факти. Знаехте ли, че Дядо Коледа е бил създаден точно там, в Швеция, но не се е наричал така, а Томте? Да, правилно ме чухте. Томте. То представлявало малко брадато същество, което пази дома и фермата. Той носел подаръци и се свързвал с зимата и Коледа. Връзката му с Дядо Коледа, който познаваме днес, е резултат от смесване на различни традиции – християнски, европейски и скандинавски. Томте е един от скандинавските корени, които влияят върху този образ. В Швеция най-важният момент от Коледа е вечерта на 24 декември, когато семействата се събират и се разменят подаръци, подобно на това, което ние правим всяка година в училище. В град Гавле всяка година се изгражда огромен коледен козел от слама. Традицията започнала още през 1966 година. В северните части на Швеция може да се наблюдава северното сияние. То е едно от най-красивите природни явления в света. Почти всички шведи говорят отличен английски, а образователната им система е сред най-добрите в Европа. В Швеция се води природосъобразен начин на живот, подобен на този в Япония или Корея. Тя е една от водещите държави в опазването на околната среда и рециклирането.
Вече разбрахме, че Швеция е пример за хармония между природа, традиции и модерно развитие. Това я прави една от най-интересните държави в Северна Европа и дори може би в цялата Европа. Надявам се да ви е харесало и благодаря за вниманието.